Здравейте, казвам се Радостина Христова-Йорданова. Значи днеска на 20 ноември посетих центъра, козметичния център и се запознах с новите продукти. Те всъщност за мен са нови, може би за центъра не. Това, което искам да кажа, нали, че съм изключително приятно изненадана. Аз също работя в сферата на услугите, работя в хотел. Изключително приятно изненадана от начина, по който вашите служители се отнесаха към клиент като мен. Много високо професионално, като се започне от входната врата до момичето, което ме запознаваше с козметиката. Изобщо мога да похваля високия професионализъм на хората, с които работите. А за продуктите, да, аз отговорих вече, там имаше тест, нали, отговорих за продуктите. Моето мнение е много високо, макар че аз не съм специалист. Това е мнението на един обикновен човек, обикновен потребител. Така че за продуктите в момента по-малко мога да кажа, отколкото приятното ми усещане от цялата атмосфера, от цялото посрещане, цялото отношение на хората и на екипа. Благодаря.